Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето ще ви преведем и първият в бой от новото първенство от Националната лига по футзал. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес с професионалния си коментар, надявам се да ни помогне, както винаги ни е правил и помагал Симеон Христов, който отложи неотложен ангажимент, за да присъства. Благодаря, че прие поканата. Виждате на терена, двата отбора се поздравяват. Гостите от Левски и цяло в син спортен екип, шампиона Варна Сити в изцяло бял екип. Ето и тези, които ще наблюдават и ще бъдат главните действащи лица в този двобой. Преди това обаче, разбира се, съдиите Илиян Илиев и Стоян Димитров, делегат на Българския футболен съюз Пламен Хаджийски. Започвам с гостите от Левски София. На вратата с номер 69 Тодор Малинов. Другия вратар с номер 1 Милослав Павлов. 23-ти играещия помощник треньор Дани Несторов, доста познат на футболната ни общественост. С номер 4 Мартин Стойков, 24-ти Светозар Табаков, 21-ти Добрин Михайлов, номер 14 Юли Христов, 6 Мирослав Данаджиев, 13 Борислав Борисов, номер 5 Теодор Найденов и 9 Бождар Димитров. Под въпрос е още Владимир Бахаров. Най-вероятно ще се включи във втория двобой на сините в морската ни столица. Наставник на Левски Николай Михов, домакините от Варна Сити, на вратата с номер 1 Илиян Илиев, другия страш е Тодор Тодоров. 15 Петър Петров, капитана Десислав Димитров с номер 10, 5 Николай Иванов, 9 Айдън Ариф, 2 Цветомир Димитров, 16 Валентин Василев, 4 Диан Стоянов и номер 14 Златин Жеков, треньор на Варна Сити Димитър Кръстев. Всичко е готово за начало на този двобой. Веднага след него от 20 часа не пропускайте след кратка пауза. Ще наблюдавате и втората среща от първия кръг на шампионата между другия варенски тим Черноморе Мания и столичния УНСС. А другите два отбора, общо 6 в този шампионат, играят тази вечер в Русе. ФК Русе срещу отборът на Черноморе. Преди да започне тази среща, давам думата на моя гост коментатор Симеон Христов, който да ни въведе в обстановката за тези от вас, които първо ще наблюдават футзал, основните правила. Добър вечер на теб, Краси. Благодаря за поканата и на добър вечер на всички зрители на B1B. Аз мисля, че доста време и доста пъти вече излъчвате футзал и не е чак толкова нужно да разясняваме в детайли правилата на този много интересен спорт. 2 по 20 минути чисто време, 4 полеви на площадката, един вратар и неограничен брой смени. Може се каже, че виждаме така два традиционно, бих казал, силни отбори от нашия шампионат, обаче и в двата отбора има изключително много промени. Отбора на Варна Сити е на изцяло нов, почти изцяло нов отбор от нови състезатели. Отбора на Левски София Запад също така претърпя доста корекции през след края на миналия и при началото на този сезон. В хода на матча ще обърна внимание на всички тези подробности. Мисля, че първо искам да пожелая на всички отбори участници в това държавно първенство, така, което се очертава да бъде изключително интересно, да пожелая на всички 6 отбора най-вече здраве, така с нужното първа опасност пред вратата на варненския отбор. Добри Михайлов излезе очи в очи с вратаря на Варна Сити Илиян Илиев и се стигна до удар, но исках да кажа това, че отборите са така, мисля, че доста ентусиазирани и 6 отбора, които ще спорят за призовите места в България, са и добре окомплектовани, така че мисля, че не очаква интересно първенство. Да кажеш някаква дума за формулата на първенството, отново се върнаха към плейофите. Според това по-удачен вариант ли е с 6 отбора? Лично мое мнение е, че като цяло е по-удачен вариант, отколкото да има само регионален шампионат. Практиката и в повечето европейски държави показва, че така атрактивността с плейофите е доста по-голяма. 6 отбора ще се завъртят по 4 пъти, всеки срещу всеки, като всеки отбор ще има по 2 домакинства срещу даден съперник у дома и 2 пъти ще гостува. Примерно Варна Сити ще играе 2 пъти срещу Левския Варна и 2 пъти
Варна Сити ще гостува на Левски, така ще се и с всички останали двойки ще се случи. След което първите 4 отбора ще играят плейофи за определение на шампиона. Аз смятам, че наистина това е по-атрактивният вариант. Ще има и връх на шампионата, ще има финални срещи. Няма да се стигне до това примерно 4-5 кръга преди края да е ясен шампиона. Така че според мен мисля, че тази формула е по-удачна. Ти спомена преди малко доста разместване във всички отбори. Нали, по-детално ще ги разгледаме по-късно. Но все пак, кой е най-облагодетелстван от тези отбори от големите рокади, които се случиха в паузата? Ако... На пръв поглед, поне. Да, ако се ангажираме в такъв етап от шампионата с оценки, първо смятам, че е прекалено рано. Второ, мисля, че може да обидим някой от отборите. Иначе, казано, отборът на футзал клуб Черно море Мак така направи най-гръмката селекция, тъй като привлече така ядрото от състезателите на Варна Сити, които 2 години поред ставаха шампиони. Но това е само на пръв поглед. Мисля, че текущия сезон е прекалено дълъг и зависи от това отборите как ще работят и как ще се развиват, за да преценим на практика тяхните сили. Мисля, че това, което се случи в другите два варненски отбора и с трансформациите, които са направени, мисля, че отбора на Черно море Мания ще бъде така сериозен също съперник и претендент за челните места. Разбира се, и двата софийски отбора, Левски, направиха много корекции, въпреки че днес са без Влади Бахаров, който играе и има ангажименти в югозападната В-група. Мисля, че той утре ще бъде на линия. Така гледам, че с пред, нали, бих казал, така доста боев пословен отбор. И също така следващия матч отбора на УНСС, доколкото разбрах, също имат привлечени някои добрите състезатели на Левски в предходни години, са направили трансфер там, така че отбора на УНСС също така дава заявка за сериозно класиране. Така както винаги се е подготвил домашното, Симеон Христов. Благодаря за тази черпателна информация. 3 минути от началото на тази първа среща от първия кръг на Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Надявам се всички двубови да се насладите през първенството и през плейофите. Както разбрахте, интересен шампионат ни очаква, макар и само 6 отбора. Надявам се да бъдат равностойни. Имах възможност да разговарям с наставника на сините, Николай Михов. Тук изяви така някакви амбиции за, че в този етап от първенството трудно мога да се дават прогнози, но естествено очаква победа да стартира неговия отбор. А също мнение бе и колегата му Димитър Кръстев, така че да виждате с амбиции. Сега обаче възможност за първи гол и 1-0 в тази четвърта минута за Левски след това прострелно центриране. Сега ще ви кажа и гол майстора. Мисля, че е с номер... Ако не мисля, че 14 номер, точно така. Юли Христов е гол майстора, открива резултата в полза на сините. Добра комбинация, би казал, или просто проспаха центрирането шампионите? Ами да, атаката стана много хубава. Според мен допуснаха целият отбор на Варна Сити колективна грешка и за играча с номер 14 остана абсолютно необезпокоян да вкара попадение на задна града. Виждаме сега Дани Несторов, добра атака, сега удари на Борислав Борисов, грявата спаси тук домакините в второ попадение. Какво бихме могли да кажем за играч като Дани Несторов, който така на 30 и няколко години, да не уточнявам точно, но продължава да удивлява с старание и себераздаване на терена? Ами, така е, Дани... Който сега бележи втори гол, 0-2. Мисля, че това е най-голямото доказателство. Завидно дълголетие за Дани Несторов. Поздравления за това, което прави. Той 2 години поред играе и в отбора на Варна Сити, преди да се завърне. В момента, доколкото знаем, изпълнява и функциите на играеш треньор в отбора на Левски, заедно с Николай Михов. Двамата така един доста добър и утвърден тандем в спорта. От много години се занимават. Мога да кажа нещо интересно. Дани Несторов е от хората, които преди 17 години за първи път станаха шампиони на България по футзал в първото официално първенство. Тогава в отбора на МАК Дани се включи през втория полусезон и в края на годината с отбора на МАК стана за шампион на България. Това стана преди точно 17 години. Наистина интересен факт. Ако се върнем към това, че
поддържа завидно спортно дълголетие. И тебе те видяхме през лятото на пясъка. Т.е. да те похваля, че и ти поддържаш. Макар че ако хване болната тема пак, близко до футзала, плажния футбол, да не е подхващане. Сега поне не е сезон, но преживя ли ги вече драмите през лятото? Не си спазваме обещанията. Малко да разведрим. Ами, трудно се преживяват. Ти много добре знаеш какво коства и какво всъщност така, какво всъщност направихме в годините за този спорт. И всъщност наистина това, че се случиха тези неща с националния отбор, визирам, тъй като там беше така по-сериозната драма. Мисля, че много така ни... Много сериозно ни разколебаха и разклатиха, но се надявам да ги преживеем. Има ли светлина в тунела? Светлина в тунела, разбира се, винаги има. По проста причина, че аз смятам, че в България има достатъчно наброй хора ентусиасти, хора с много така голямо желание този спорт да се развива и смятам, че благодаря на тях тази следващата година днес излезе и календара за новия сезон. Не знам дали си прочел или разбрал. Не, ето гореща новина. Да, изключително гореща новина. Следващата година се очерта да е доста натоварена като тази, тъй като отново ще има много, изключително много наброй състезания. Аз не искам да влизам сега в подробност, тъй като темата е футзал. Но мисля, че е хубаво, ако сме решили да работим и да повишаваме нивото си, наистина да обърнем по-сериозно внимание. Тоест и ние като телевизия ще имаме възможност да даваме доста интересна проява. Еми, надявам се да продължим във Варна, да, както и вие знаете, да развиваме нещата. Аз лично съм, ти поне знаеш, че аз съм от хората, които няма да спестят сили в тая посока. А има и доста като мен, така че мисля, че... И надявам се, айде не казвам, мисля, надявам се да се случат нещата. Да, аз го пожелавам, наистина да пожелаем през 2020 повече щастливи мигове за Варненски и за родния изобщо плажен футбол. Сега обаче се връщаме към това, което се случва на терена в зала Владислав след 6 минути и 30 секунди. Отборът на Левски води, така бих казал, стабилно с 2 на 0 след попаданията на Юли Христов и Дани Несторов в 4-та минута. Доста от нашите зрители може би знаят, че ти си играл доста в футзал. Така завиждаш ли, така леко благородно бих казал сега на футзала, че съм по-добре малко от вас? Напротив, думата завист изобщо не може да съществува. Благородно. Точно при началото на срещата, това, което говорихме и разминих няколко думи с Дани и с Ники от Левски София Запад и с щаба на, в случая, домакините от Варна Сити. Аз съм страшно щастлив, че се правят много така усилия футзала да се развива и да върви напред, за което хората, които го правят, заслужават само адмирации. Мисля, че това е пътя. Трябва и отборите да разберат, че трябва да полагат много усилия за да се развиват. Не може само организациите, които администрират първенството, да полагат усилия, но аз виждам, че пак ще се повторя и в началото на разговора. Виждам тук във Варна трите отбора, които се стараят да работят. Виждам, че и двата софийски отбора, доколкото знам от момчета, които играят в Русия и които всъщност движат отбора на Русия и които са и играчи и по плажен футбол. Знам, че и там се стараят да се случат работите. Така че това са много похвални неща. Ти каза в началото, че само 6 отбора. Аз да ти кажа, никога не съм смятал, че голямата бройка на отбори носи голямо качество. Мога да ти дам примери с държави, в които първенствата са също с по 6 отбора. Много хубаво положение за варненски отбор, но вратаря. Да, прекрасен, да, Тодор Малинов. Тодор Малинов е един от много сериозните вратаря в шампионата. Може би преди време, когато започна футзала, най-острата нужда беше на вратарския пост. Мога смело да кажа, че ще видите вратарите в следващия двубой, които по една или друга причина са специално на мен, са ми много добре познати, тъй като играят плажен футбол. Много е високо нивото на вратарите и във всички отбори има много силни вратари, което е много похвално. Може би поста, който е най-добре развит в страната. Да, радвам се наистина. Пожелаваме успех на всички, както казахме, 6 отбора. Съживяване в редиците на Варна Сити. Видяхте няколко прекрасни намеси на Тража на Левски Малинов, който отрази буквално два топовни изстрела и на Николай Иванов, а след това и на Валентин Василев.
Така че с основна заслуга да запази вратата си суха. Поредни смени, както обясни и Симеон Христов, хокейни са тук. Варненските любители на футзала, така благодарение на ефира на B1B Action TV, имаха тази година възможност да наблюдават и Шампионска лига по футзал, и квалификациите. Първият етап на националния отбор, така че доста прояви в футзала. Сега да проследим още една, съжаление, последното подаване тук. Да се получи. Също така не знам дали е момента да анонсираме, че Варна отново ще бъде домакин на квалификации за Европейско първенство. И това ще стане след по-малко от 3 месеца. Края на януари, началото на февруари, в четвъртък бе изтеглен жребия за първия квалификационен кръг и България се падна в една изключително удобна група. И именно това е именно защото футболния съюз успя да вземе това домакинство и на практика ние елиминирахме така голяма част от водещи отбори, които също се искат да бъдат домакини и не може да се срещнем с тях. Така че България ще играе срещу отборите на Албания, Сан Марино и Андора. И би казал са преодолени. Отборите на Андора и Сан Марино са... За Албания не знам как. Да, Албания е много сериозен отбор в футзала, но хубавото е, че освен победителя, дори да не спечелим групата, втория със сигурност, а и третия има изключително голям шанс, тъй като от 9-те предварителни групи, 5-те трети отбора също ще продължат в един така наречен втори кръг, който ще е пресявка между втори и трети отбори, също за места напред, така че нашия отбор супер жребий. Изключително хубав жребий, но също е важно да кажем, че европейското през 2022 година, което ще бъде в Холандия, се увеличава броя на отборите финалисти, което на практика увеличава и квотите за класиране и възможността да се прескочи в следващия кръг, което за България е много добре. Много добре, да. И мисля, че и с този жребий нашия национален отбор така има наистина вече реална възможност да премине в следващия кръг, което им го пожелавам от сърце. Да, тук трябва да отбележим добрата работа на Андрей Петров, който е човекът, мисля, че двигател в... Не сам, разбира се, но е в основата на всички тези хубави неща, които се случват. Отбора на Левски, иска да вкараме така едно уточнение. В момента вратаря Тошко Малинов се е включил в предно поле и играят, така да се каже, с пети полеви, което не е пети поле, той винаги има един вратар, но разиграват с вратар в предно поле, като според мен по-скоро тук е... Какво се търси, да? Да, при тях по-скоро не е точно за гол, а по-скоро да държат малко по-трайно топката, за да избягат от тази двостра игра, която се почна да се получава, тъй като Варна Сити направиха 2-3 положения и предполагам, че щаба на Левски иска да държи топката, за да поуспокои играта. Отделно, според мен е това, което гледам така в първите 6 минути. Ми се струва, че на Левски така има доста дълга резервна скамейка, обаче тя не е дълга от към равностойност на състезателите, без да не прозвучи така, че обиждам някой от момчета. Да, видяхме преди малко пропуск на Божидар Димитров. Сега отново силен удар и Елен Лев успя да изчисти. Явно дава ефект този вариант. Ами, дали ефект... Временен, да. Временен. В интерес на истината, това, което се е случило като трансформация между отборите на Варна Сити и Черно море Мания, прави впечатление, че голяма част от състезателите от Черно море Мания от миналогодишния сезон в момента са с екип на Варна Сити, а пък, доколкото разбрах, голяма част пък от играчите на Варна Сити, които останаха в отбора след трансформациите, след края на Шампионската лига във Варна, пък ще играят за Черно море Мания, така че определено тези първи мачове така ще ни дадат и някаква първоначална насока за това, което ни предстои през сезона. Да, наистина интересни така, за любителите на футзала, особено за този добър жребий. Аз прочитах, но не толкова внимателно. Виждате, Симеон Христов отново е информиран и добри новини за нашия национален отбор, ако разбира се отново най-доброто бъде събрано и с помощта на публиката. Надявам се и тези, които не могат да гледат, да наблюдават срещи в ефира на B1B Action TV, така че този път по-големи шансове за нашите национали. Възможност сега за далечен шут. Прави го да Деян Стоянов. Високо-високо встрани от вратата. Прави ми впечатление, че прекалено малко хора има в залата, което... Очудващо, поне за мен. Почувен, да? Аз искам... Благодарение на това възможността, която имаме в момента, сте ми поканил си ме за твой гост.
да призова хората, които гледат и са от Варна и срещи в Русе има днес, доколкото знам, утре няма да има, но нека наистина повече хора да дойдат и да уважат труда на отборите, на хората, които стоят зад организацията и усилията, които се полагат в спорта. Мога да ви кажа, че наистина, въпреки че тези момчета са така до голяма част от тях аматьори, аз винаги съм смятал, че заслужават наистина подкрепа и повече гледаемост. Имаше наистина години, в които футзала имаше страшно много хора в тази зала, сме виждали. Мисля, че в момента организацията в спорта е добра и отборите са добри и заслужават да дойдат и да се гледат. Да, наистина много удачен пример. Аз искам да призова наистина публиката в почитателите на футзала, изобщо на спорта. В неделния ден, утре от 11.30 ще играят отборите на Варна Сити УНСС, а от 13.30 на Черноморе Мания и Левски, така че тези, които могат, нека да заповядат тук зала Владислав на комплект Черноморе във Варна, а тези, които не могат, пък нека да наблюдават преките предавания на B1B Action TV, тъй като отново ще ви направим съпричастни. 13-та минута на този първи матч от Националната лига по футзал сезон 2019-2020. Варна Сити за сега губи с 0 на 2 от Левски. Само да припомня, зрителите, шампион бе Варна Сити, но разбрахте доста промени и не само в този отбор. Отборът на Левски пък завърши четвърти в последното първенство. Но виждате, че също с подкрепленията и с много опитни и млади играчи сега определено по-добре стои на терена, въпреки някои колебания. Понеже сте изключително спорта, изключително модерна телевизия и можем да го правим както го правят и големите, тъй като аз смятам, че вие сте от големите в страната. Позволих си да пусна една снимка с теб и мен в една от социалните мрежи. Така няколко коментара има, един от които е да внимавам какво говоря, за да не се случи с това, което се е случило в плажния футбол. И тя е от един така от много дълголетните. Закачка, предполагам. Еми да, предполагам, че е закачка. Един от много дълголетните състезатели. Той до миналата година беше вратар на ЦСКА. Не е спирал да играе 10-12 години. Николай Куцаров. Поздравявам го първо. И второ, надявам се да не се случва това, което се случи с плажния футбол в футзала. Да, но. Сега и първо прекъсване. Тази 13-та минута на първото полувреме. Предполагам, че наставника на домакините Димитър Кръстев има повече какво да каже на своите момчета. Но също виждаме и колегата му Николай Михов, макар че, както ти забеляза, доста по-дълго е скамейката, докато Варна Сити само с трима полеви играчи. Наистина малко странно, като за шампиони, за домакин започват, но всеки има своите колебания в началото на сезона. Доста реформи, казвам, от гледна точка на съставите на трети варненски отбора се случиха и според мен в първите няколко мача и кръга ще им е малко трудно, докато влязат в игрови ритъм и се напаснат като стил на игра. Отделно господин Димитър Кръстев има много трудна задача, тъй като повечето състезатели са нови за Варна Сити. Той прави нещо като дебют на тази позиция. Мисля, че до сега винаги е бил с други функции и се е занимавал в клуба. Той е всъщност един от създателите на този клуб. Така че, но пък от друга страна, тази материя въобще не му е чужда. Той повече от 10 години се занимава с футзал. Така че мисля, че има какво да ги научи и да им каже. Само ме е странно защо е взел тази папка, но пък може би след края на мача ще го попитаме. Обещава, въпреки независимо от крайния развой, да сподели своето мнение за нашия ефир. Да дадем заслуженото и на Ивано Маринов, който се грижи за така доброто израстване на вратарите. Видяхме много добри намеси, както от страна на Илян Илиев, така и на колегата му Тодор Малинов. И ти спомена вече, че радваме се на добри вратари на футзал. Аз бих върнал отново топката и към плажния футбол. След малко ще видим, т.е. след около час, тук нашия национален вратар Добромир Господинов, който ще трябва да затвори вратата на Черноморе Мания срещу УНСС. И преди малко влезе и в ролята на фотограф, както и ти каза, но универсален е Добромир Господинов. След това прекъсване, така не виждам някакви корекции в играта. Доста по-спокоен е наставникът на сините Николай Михов. Няма уверен в възможностите на своите играчи. Не само Добромир Господинов, ще видим и другия национален вратар на България, Станислав Иванов. Точно така, да. И още много други плажни гласи, ако мога да си изявя, в лицето на Джамбазов и да не ги изброяваме всичките. Да, и Станислав Джамбазов
Отново прекрасна намеса на Тодор Малинов след този удар тук на Цветомир Димитров. Наистина вратаря е половин отбор, така потвърждава се максимумът. Ами, когато направиш 3-4 ключови спасявания в мачове, които са равностойни, това на практика решава двубоя. Общо взето и в плажния, и в футзала вратарите са изключително ключови състезатели. Да ни кажем, да ни дадем по-тежко определение на това нещо. А първо мобилизираш и надъхваш своите съотборници, а второ и отчаяваш съперника. Сега малко ми сериозен, бих казал, сватбарски удар от страна на Варна Сити. Мисля, че да не го споменавам, Николай Иванов, но случва се и при най-добрите, както казваме. Малко повече от 5 минути до края на това първо полувреме между Варна Сити и състава на Левски София. 0-2, но накосаме, както се казва, гола, който пада точно в този момент в тази 15-та минута. Сега ще ви кажа и голмайстора след добра комбинация. Петър Петров е голмайстора. Петър Петров, точно така. Добра комбинация. Да, много хубава комбинация направиха играчите на Варна Сити. И мисля, че те след като получиха два гола, доста така по-сериозно започнаха да изграждат атаките и защита така по-концентрирано играят. И според мен абсолютно заслужено стигнаха и до гол. Връща се интригата, да? Интересни минути. Тя интригата изобщо спорто е като плажния футбол и футзала. Два гола предмина и то в рамките на първите 3-4 минути абсолютно нищо не означава. Разбира се, има значение, но от гледна точка на интрига под никакъв начин не може да кажеш, че изчезва. Така че плюс това отбора на Левски, аз ви казах, че те според мен най-много ще страдат. И това, че основно са тези четирима играчи, които са на площадката в момента, за мен така се откоряват в тяхния отбор и на практика, когато не са на игрището, отбора е с друго лице, въпреки че ето точно... Те доста време изкараха. Точно при тях пък се получи и попадение в тяхната врата, но смятам, че Варна Сити от гледна точка на равностойност има така доста по-стегнат, по-добър отбор. 8 играчи има, които според мен са на едно ниво. Да, надявам се да ги видим всичките в игра. Имат готовност да влязат. За сега само единични смени. Явно тренерите преценяват, че няма нужда от по-мащабни корекции. Сега един рикошет, възможност за контратака, да. Не успя обаче. Диан Стоянов да овладее. Имаха далеч повече перспективи и варианти за изравняване на резултата. Ами, сега пряк свободен удар и то има много хубава позиция. Ако имат направено и заучено, ако имат нещо разработено за... Според мен ще влезе човек, който е с силен ляв крак. Мисля, че Николай Иванов е точно такъв и предполагам, че паса ще бъде за него. Играч с номер 5 от Варна Сити. Предполагам, че той трябва да получи, тъй като той е така... Силният му крак е левия. И ако успеят да му направят и хубав заслон, да се стигне до удар. Да, точно така, но не се получи. Изключително много прибързано. Първо не беше готова топката да Цветомир Димитров не трябваше да изпълнява толкова бързо, тъй като много далече беше заслона и той успя да избяга играча на Левски и не стана нищо. Точно обратното фал за... Да, пропуснаха добра възможност на Кените. Така прави впечатление, че отборът на Левски повече, опитва се повече да владее, да задържа топката. Докато малко по-припрени са домакините от Варна Сити. Ами... Тук неволно, като че ли имаше удар с лакът. Ако не се лъжа, Айдан Ариф е това на земята с номер 9. Имаше леко единоборство. Нямаше умисъл поне до това, до което видях, но... Сега се налага и намесата на вездесъщия доктор Кьосев, който днес има възможност малко преди този мач да предаваме на живо и дербито на Варна по хандбол между Спартак и Локомотив. За тези от вас, които са го пропуснали, Локомотив, шампиона на България, постигна 79-та поредна победа в последните 3 години. Абсолютен хегемон и остава начало в класирането. Сега обаче отново възможност за Левски с номер 6 Мирослав Данаджиев е това.
В игра с номер 5 за Левски е влязал и Теодор Найденов, терцата. Така, сподели защо така му казват. Идване от София за Варна. Каза, че буквално е разглобил своите съборници на карти. Да видим сега обаче дали толкова добър е на терена. Не знаех Федересни, че така му е прякор. А пък аз ще бъда още по-неподготвен. За първи път виждам състезателя с номер 5 от Левски. Това е пък похвално, че има и нови лица в отбора на Левски. Те пред дълги години играха почти един и същи отбор, от който към този момент почти не са останали играчи. Когато казвам, чух, че голяма част от тях ще ги видим в отбора на УНСС следващия два. Матч между следващия матч се очертава така едно изключително дерби. И отбора на Черноморе Мания с селекцията, която направи, и отбора на УНСС с селекцията и ядрото от футболисти, които имат. Те няколко години са вице-шампиони или трети, винаги са в тройката и шампиони на София, така че мисля, че следващия матч се очертава да бъде също както този успорван и интересен. Надяваме се, да. 3 минути 10 секунди до края на това първо полувреме, което бихме могли да отличим с доста хубаво изпълнение, макар и само 3 попадения, но пък още няколко много интересни ситуации. Прекрасна намеса на двамата вратари, Тодор Малинов и Илиян Илиев. Ами, Илиян Илиев за мен е, без да обиждам всички останали негови колеги, които пазят на останалите отбори, аз смятам, че той за последните няколко години направи така безспорно най-големия растеж в нивото си на игра. Миналата година гледах отбора на Варна Сити в Шампионска лига, когато играха в Полша. Илиян направи страхотни мачове. Тази година той не можа да пази толкова много, тъй като имаше състезател от Румъния на този пост в Варна Сити. Който, между прочим, се включи супер. Да, той е много силен. Той е на младежки национал на Румъния. Изключително силен състезател. Така че Илиян така поотстъпи малко, но аз смятам, че Илиян е от хората, от вратарите, които, пак казвам, със сигурност от най-добрите в страната. Да, сега се опитай да... Той нямаше и вина за двата гола, между другото. Точно така, да. Никаква, така че... Много интересен състезател влезе в отбора на Варна Сити. Това е Златин Жеков. Номер 14. Да. Много интересен състезател. При него много често се случва той да влезе и да играе с топката толкова, колкото и като е вън. Така, добра закачка. Сега обаче опасна атака по крилото и се размина буквално на сантиметри Теодор Найденов. Така тук терцата не може да се реализира. След като ги е скъсал на терци, ако беше вкарал сега гол, мисля, че може би на връщане трябваше да го носят на ръце играчите. Да, но сега за мал шанс за него не успя да стигне, но да видим сега, както ти го анонсира Златин Жеков. Нисък мръз. Обикновено след такива мои анонси, така леко... Ти опровергават. Да, се случват някои неща, които буквално не могат да бъдат обяснени даже от папата, така че... Сега получава персонални указания Златин Жеков от Димитър Кръстев. Според мен Димитър Кръстев получи указания от Златин Жеков, но това е една друга тема, да не навлизаме в подробности. Двупосочна връзка. Да. Наистина, рядко играе с топката, но па ето сега я получава. Но търси пространство. Така. Той се включва така на най-отговорния поз в футзала на плеймейкър в отбора на Варна Сити. Много груба грешка на капитана на домакините и възможност за терцата, който асистира Греда и тук шанс за Варна Сити. Да, отбора на Варна Сити успя да се спаси в тази ситуация, в която първо допуснаха много груба грешка в изнасянето топката и Денислав Димитров. Така, Денислав Димитров, между другото, е един от хората, който има, ако не ме лъжи паметта, 5 или 6 титли на страната по футзал с отбора на Гранд Про. 5 са със сигурност, не съм сигурен дали не са и 6, но да кажем, дори 5 са прекалено достатъчни и според мен заслужено Денислав в момента носи капитанската лента на отбора на Варна Сити. Именно той сега с това. Мога да го похваля за изключителния ентусиазъм, който притежава това момче и за изключително голямото желание, което има. Много често е помагал на отбора и на Гранд Про и на Варна Сити с присъствието си. Така, нарушение сега именно на
капитана на Варна Сити. 37 секунди преди края на това първо полувреме. Ти спомена преди малко Гран Про, едно явление в родния футзал. Защо според теб се получава така? Появява се добър, стабилен отбор, печели всичко и след това изчезва от картата. Караш ме да коментирам неща, с които не искам да вземам отношение. Каквото е да се е случило, то е в миналото, така че няма смисъл да се връщаме. Можем само да кажем, че наистина това, което направиха в годините отбора на Гранд Про, заслужава само адмирации. Ще кажа, освен това, че са 5 пъти шампиони на страната, мисля, че наистина да не объркам и да не ги обидя. Но най-значимото е, че те станаха единствения към този момент български клубен отбор, който е попадал в топ 16 на Шампионската лига, което е страшно високо постижение и заслужава наистина адмирации, да. Адмирации и заслужава наистина, ако може да бъде достигнато в най-скоро време отново, аз лично много ще се радвам, от който и да е български представител. Да, пожелаваме успех на народните тимове на евросцената. Първо обаче, нека да проследим тези последни 20-тина секунди на това първо полувреме от новия шампионат в Националната лига по футзал. Честа да го открият имат отборите на шампиона Варна Сити и Левски София 1-2. След като в четвъртата минута Юли Христов откри, следващ Дани Несторов, играещия помощник на сините, покачи на 2-0. А в 15-та минута Петър Петров намали на 1-2. Така че със сигурност ни очакват много интересни втори 20 минути. Да видим сега в тази последна атака, ще има ли някакво развитие. Не, последни секунди. Мисля, че това беше всичко. Чуте и сирената тук. Така, след 20 минути игра, Варна Сити губи за сега от Левски София с 1-2 в първия кръг от Националната лига по футзал. А след кратко прекъсване отново ще се върнем тук в зала Владислав, да ви покажем на живо и второто полувреме на този интересен двубой.